Американецът, който има сериозна кариера в Европа, за последно носи екипа на руския Уникс. Футболни вести. Ръководството на Левски и испанския защитник Алехандро Перес ще се разделят по взаимно съгласие. 22-годишният Перес напусна лагера на столичани в Созопол, а днес ще разтрогне своя контракт. Перес е третият централен бранител след Везалов и Милиев, който напуска сините. Берое договори продажбата на португалския полузащитник Давид Каядо на украинския първодивизионен Таврия Симферопол. Локомотив София и Пиринготце Делчев завършиха 0-0 в контролна среща, изиграна в село Дамяница.